Господин Ибрямов, здравейте. Каква е ситуацията сега? Изглежда много сложна. Да не отидеме в политическа криза и да няма кой да поеме отговорността. Мисля, че бяхме много ясни и категорични днес с изявлението, което направи председателя на партията, когато се води институционална война. Това довежда до политическа, парламентарна и конституционна криза. Затова не трябва да се търсят нито евтиния популизъм, нито крайните действия, които виждаме, а трябва да се седне и да се изчисти цялата тази ситуация. Да се даде спокойствие и да се върне държавността в нормални релси. Как да стане това обаче? Има ли някаква рецепта? Защото премиера Борисов казва, подкрепям протестите, обаче не подкрепям това, което стана с нощи. Червена боя, бомбички по полицаи. Разбира се, всякакъв вид агресия, никой не би подкрепил такава агресия. Премиера, както и управляващи, така и другата сграда, трябва да се зададат въпроса, защо се стигна до тук. От самото начало на това управление ние повтаряме. Това няма да доведе до нищо. В началото, ако говорихме за разрушена държавност, вече е хаос, вече е и криза, както казах, и парламентарна, и конституционна, и политическа. При положение, че се намираме и в такава ситуация, където върлува и коронавируса, това обезверява хората. Така че решението е... Формулата сме я казали много отдавна. Политическите, системните, тези, които се смятат за системна, защото ДПС се е доказал през годините, че е системна политическа демократическа организация, да седнат и да намерят начин за излизане от тази криза. Това е. Добре, има ли алтернатива и по-скоро отново ще бъде принципа стани да седна, защото не се вижда някой, който да е с извън системен, който да може да влезе в парламент. Вижте, не бих казал дали има или няма алтернатива. За мен това не е точен израз. Кой задава как, кое управление да бъде във властта и кое не? Изборите. Избирателя. Така че алтернативата е задават хората. Избирателя. Ние на тази основа се създават вече съответните мнозинства. Не аритметични, разбира се. Трябва да има мнозинство на база приоритети за управление на държавата. За излизане час по-скоро от тази дълбока криза, в която се намираме. Ситуацията върви ли към предсрочни избори или това правителство си има хоризонт 9 месеца до края на неговия мандат и трябва ли да се минава през служебен кабинет, защото нещата ще станат много по-сложни? Разбира се, ако се каже, и утре ще имаме избори. А вече какво ще е решението на управляващите, какво ще е поведението на протестиращите, какво ще е поведението на тези хора, които стъчкуват, т.е. протестират. Да. Ще наблюдаваме процеса. Ние сме опозиционна политическа партия и сме казали, че този кабинет не е добър за България. И го виждаме. Защото доведе до състояние, където институционална война се вожда между институциите и в самите институции има война. Война в кавички, разбира се, защото... Добре, да не ме всички разберат, представители... Вашите слушатели, зрители, погрешно. Да, всички представители на правителството казват, сега не е момент за оставка на този кабинет. На този въпрос единствено и само те могат да отговорят защо не е този момент. Защо? Това е много важно. Защо сега не е момента? Към тях този въпрос. Добре, ДПС къде ще бъде позиционирана в този сложен политически процес, който започва? ДПС винаги е била за правовата демократичната държава. От край време. Ние сме либерална организация. Никога не сме били на страната нито на създаването на ексцесии, нито създаване на репресии, нито създаване на някакви екстремни ситуации, нито за да рушим държавността, нито да създаваме хаос. А именно за държавата, за благосостоянието и доброволението на хората. Това е движение за права и свободи. Да, за правата и свободите, разбира се. Имаше и политическа провокация, която се случи в Росенец. Там вашите симпатизанти запазиха плътно хладнокръвие и застанаха зад почетният председател доктор Ахмед Доган. Много правилно казахте. Опитаха се да създадат такава политическа провокация. Не се случи. От ДПС категорично отказаха да участват във войната между институциите. От движението върнаха лентата назад към протеста в Росенец, където също се стигна до напрежение и сблъсъци с полицията.
Опитите да ни включат и ДПС в политическото блато, което е следствие на войната на институциите, няма да успеят. Доколкото за Росенец. Проблем на Росенец няма. На Росенец бяха едни бутикови партийки с дежурните протести и протестиращи. Както и едни организирани агитки, за които вчера разбрахме кой и как ги организира. Доказахме нашите и морални, и демократични възгледи. Не допуснахме ексцесии. Този ход на правителството да поиска сваляне на охраната на Ахмед Доган и на Делян Певски, как го тълкуват? Мисля, че и дори имаме изявление в тази посока. Господин Доган и господин Певски сами свалиха тази охрана. Сами свалиха тази охрана. А вече, нали, в по-дълбоки детайли не мога да вляза, защото не съм запознат. Но щом държавата е наложила охрана на двама бивш политически лидер и настоящ народен представител, значи има защо. Но те са преценили, че на този етап, тъй като, както и в изявлението четем, самата служба влезе в едни компрометиращи факти, доброволно свалиха тази охрана. Излезе информация, че всъщност, когато стана атентата срещу Алексей Петров, тогава е трябвало да стане и такъв срещу Делян Певски. Да, чухме това изявление на премиера. Добре, ако трябва да отидем към ситуацията, има недоволство, но то как трябва да бъде изразявано, защото хората сега по закон трябва да протестират до 22 часа, но мислите ли, че един протест може да му бъде сложена рамка в триъгълника на властта до 22 часа да се протестира? Дали трябва да има рамка даден протест? Отделен въпрос. Разбира се, всички български граждани са свободни да изразяват мнението си чрез мирни протести. Да изразяват своите възгледи за управлението, кое е правилно, кое не е правилно. Навсякъде. Но да се стига до крайни ексцесии, ние осъждаме това нещо. Така че това е моят кратък коментар. Мислихте ли върху това дали да подкрепите вота на недоверие, който ще внесат БСП пети срещу кабинета? Доколкото знам, днеска внесоха колегите от БСП самите мотиви. Ще ги обсъдим обстойно. Да не забравяме, че ние сме опозиционна партия и ще вземем решение като политическа формация, като парламентарна група за поведението ни в зала, но пак казвам, ние сме опозиционна политическа партия. Представяме пред вас и пред обществото механизмите, мрежата, пипалата, чрез които правителството на Бойко Борисов създаде паралелна държава и тя управлява истинска. Създаде условия мафията да управлява България. Това, което премиера казва е, че ако сега правителството поеде оставка, ще имаме още по-сериозна криза, предвид и короната, предвид и икономическата ситуация, предвид и социалното недоволство. Нещата не изглеждат никак добре. Нашите колеги, нашите експерти от парламентарната група, също и тези, които следят отблизи ситуацията, говорим конкретно за пандемията, която сполета света, Европа и България, неимоверно ще доведе до сериозна криза. Това е така и трябва да се мисли в тази посока. Как, защо да се помогне на малкия и средния бизнес, как да се излезе от тази ситуация, да се създаде по-голяма заетост, да бъде социална насоченост, тези пакети, които да имат по-голяма социална насоченост, тези пакети, които се създават. По този начин да се намали тежестта на тези последствия, които ще донесе коронавируса. Това трябва да се мисли. Абсолютно сте прав, че да се надяваме есента да не видим по-тежките последствия на тази криза. А тези протести спонтанни ли са или има и някакви оттенъци, които идват от обвиняеми, които са вчера в Дубай? Вчера станахме свидетели. Чухме и звукови файлове, изнесени от прокуратурата. Със сигурност има външна намеса. Това е неоспорен факт. Добре, интересни процеси предстоят, ще наблюдаваме и ще коментираме. Да, разбира се, интересни дни очакват и политическия процес в България. Добре, благодаря ви, господин Ибрямов, Джейхан Ибрямов в предаването Патарински лайф за ситуацията около недоволството, което се заформя сега. Дали
тук народните представители ще бъдат засегнати. Правителството, знаете, има хоризонт 9 месеца до изборите. Въобще ситуацията наистина не изглежда добре. Това, което каза днес премиерът, е, че всъщност оставка на правителството означава в още по-голяма спирала на кризата да влезе. Процеси и динамика по пътя на Ски Лайф.